Обаче, тук съм на един обект, където ще разтварвам. Е, отзаде се вижда, има бетонолози. Това е гараж, където отворена е там. Не знам дали се чува. Една булка, как вика. Хорих да... Хорих да питам да я снимам, обаче не ми разрешава. Тренира тайкондо. Ама бате, като я слушам как вика, чак не смея да я снимам. Питах ги, казаха, че не може. Но тая да не ти къща, брат. Направо, само като чувам как вика и да те хвани страх. Не мога ги снимам. Тук трябва да влизам и аз да разтварям, къде е този бетонолос. Такива материали за куфражи караме. Много виката. Не знам дали се чуя. Ако ти у къщата, брат, малей, направо мирно ще стоиш всеки. Голямо взение. Блъскат тук по едни манекени. Преди малко бяха отворили вратата повече, обаче явно се срамуват и претвориха се. Не дават да се снима. Не дава да се снима. А много викат. Голямо блъскане.